Здравейте, аз съм Шерох Хекс и както виждате днес играме Overwatch, понеже доста от вас им хареса играта и искаха да продължа. Продължаваме с Overwatch, между другото вече има и ранкет игри, за жалост обаче аз нямам 25 лево, че да играя ранкет. Да, наистина, напоследък не съм играл много, но от сега нататък ще започна, защото виждам, че ви харесва, плюс че вече има и ранкет, така че ще бъде много готино. Виждате сега какво правиме. Трябва да атакуваме. И започваме, надявам се танка да мога да играе, защото да не се налага аз да влизам като танк. Не е избрал най-добрия, може би според мен, но имаме два танка, така че мисля, че ще бъдем добре. Аре, куквай бе, дебел! Къде? Добре. Леле мале! Той е зад нас, ни разсипа. Добре, браво. Аз така хил. Тук някъде хил няма ли? Айде, в гръб съм! Добре. Рип. Дайте, клеймваме го. Браво. Good game. Сега обаче другото ще бъде по-трудно според мен. А така. Доста бързо се справихме. От това оръжие е много криво на далечи разстояния. Просто фак. Дайте да бягам от тука. Е, тук сега ще се видим взор обаче. Оу! Я! Спечелихме много бързо, бе! Човек да не повярва. Изи пизи, добре! За първи път толкова бързо приключваме. Найс! Сега да имаме play of the game. Няма да се мастя, аз нищо не направих. Да. Добре, я да имаме сега какво е направил то пич. А, тук стана края. Да, аз видях, че включи. Мале! Той ги е направил на кайма тук. Браво. Ей, добре, започваме с втора игра, хора. Добре, сега пак трябва да защитаваме. Аз си взема моят любимец, Бастион. Да видим какво ще направим с него. Оу, 54-ти лево. 24-ти. Добре, горе-долу бива. Field Defense Heroes. No Builder, No Sniper, No Support. Айде, пичове, пиквайте. Давайте, че сега трябва да защитаваме. Като гледам как избират направо. Добре, взеха снайпер. Не танк, вземете Build и Support. О, мага, бе! Да се надяваме, че ще изберат. Така, отиваме да дефендваме. Ей, мисля, че много бързо ще го загубим, не знам защо. Чакайте малко. О, това е една от любимите ми карти. Тук би трябвало да нямаме проблеми, кой знае колко. Айде, идвайте, ей. Еле, много малко време. Се качу. Да. Къде застана? Чуя се коя позиция ще ми бъде най-удобна. Я виме нататъка. Еми, айде, тук ще зациклим, пък да виме какво ще направим. Някакво е така. Чакайте. Да се надяваме, че няма да ме видят веднага, ако не бягаме и сведяме позицията просто. Чакайте. Всъщност тук е малко далеч май. Я.
А, тука не мога да хвана. Леле! Той направо ме разби генджито. Аз още не се бях нагодил. Ох, аз съм се самоубил, мале. От началото ми е малко дебилно, така че... Айде, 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 идваме. Сега се справим по-добре със сигурност. Знаете ли какво? Никой не виждам. Той го засипах, пич. Опа, видяха ме! О, фак. Ехо, хора! О, фак. Не, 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 не! Специално заради тебе, ти... Умри, умри, умри! Хилна се! Добре, рип. Леле, мале, сега съм рип. Добре, не съм рип. Леле, започнаха да атакуват бето. Мале, мале, тая игра нещо ние си излагаме. Ааа, фак. Ох, там видях някой. Ето го бе! Дефен бе, ей! Мале, край, превзеха! ОМГ, пълни ретарди! Леле, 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 no scope. Добре, да хвихме, айде да направим още една трета да решаваща. Мале, тема, много готин скин на Генджи, направо брутален, черния. Явяме какво е направо за Play of the Game. Аз може би не съм бил тука. Да, мен ме нямало. Тук направо ги направо на каймак гледам. Браво. Време, хора, ние да им покаме как се играе с Генджи, да видим какво ще направим. Сега ние атакуваме. Да се надяваме, че се справяме добре. Имаме си танк, супер. Можех да взема и снайпер, но... Гол, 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 гол! О, фак, не мога да я оцеля. Чайте, че почваме презареждане! Опа! Стикерче. О, това го знам. Аз всичките гордо ги знам. Оу! Оо, тая работа няма да стане. Трябва го сменя. Това направо ще ме разсипи, иначе така. Ехе. Чакайте ме, пичове. А, тука е затова. Ау. Да, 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 следих се. Край, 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 край. Не! Чифт, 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 чифт. Добре, жив съм. Третия пак ще ни бил тука. Това поне е на рундове. Е,
Давайте кепчвърте. А така. Е. Той герой е много гаден. Къде ме шива от въздуха, бе? Ага. Ооо, брат, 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 не си познал, не си познал. Маймуна! Ой, бати, шута ми наби. Брат, ама я се качвам там, ти какво си мислиш? Готино местенце. Само да не мине отзад. Някой пуста турбото! Еба ти късото. Това наши ли е? Да. Тя не ме виждат. Здрасти мен. Ох, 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 тука старай бати боя. Пуснах си ута и кво? Умрях, найс. Ама там е муна също дошъл отгоре. Изпечеме, направяме на... пълна кайма. Давайте, пичове! Сам изрежда, отивам там, скачам, дам shift и ги правя мазало. Ох, аз с този герой съм много зле. Спри, бе, маймуно! Оф, то ми изпече душата, човек. Просто ми изпече душата. Това е бат и гадното. 65, 66. Загубихме. Сега правя това, дето ви казах. Не, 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 само не ме убивайте преди това. I'm going. Така. Само за маймуното обаче не си струва да го жертвам. Никой не ме гледа. Е сега! Не, пак ли бе! Оф, срещу това не мога да си играе с този герой. Отврат! Се прах си направих 7 кила, но това си за силвър, трябва да си го взема за гол. Добре, 90-80, ще спечелиме според мен тази игра. Ей, сега заставам тука. Не, аз се убих! Аааа, този включи. Това дето връща. Гледайте, джик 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 джик. Не! Пичваме на 99, плиз! Не! Не! Край. Та маймуна е виновна за това! Та маймуна! What? Това се го направи някакво ново. Супер. Но... маймуната! Много ще имам герой. Да си играеш срещу него, не за друго. Дайте аз зарепна нещо. Моя грозен. И така. Давайте, почваме! То трябва да го спечелиме, защото... иначе се казва GG. Оф, тая ли проклета карта, бе. Брат, не така веднага. Не, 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 Генджи! Изчезва тука, мизерия!
Пак ли те ще го кепчер на две? Ох, нашите, къде сте? Хелп! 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 Не! Нашите ги няма никакви, аз какво да направя? Мен сапорт му унищожава, какво е това? Ето това нашия умрял, дето атакува. Плиз, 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 бе! О, аз имам атакър, тия наши нищо не правят с тия атакари. Не, всъщност няма пара да взема. Защото... ще ми се не улива това. Имаме си най-добрите атакари. Те ни бият в базата! What the fuck? Е, маймуната идва тука и ни избива. За какво да говорим? Нашите нямат никакъв скил тия дето с атакуващите. То пък се самоуби на нормалника. Не! Не, най-големия кошмар на тази планета. Господин маймуна. Чури се ли си да му това, че викам не си заслужава и така да го дам просто. Край, загубихме. Какво въртаем, бе? Е, загубихме. Да, поне направих последния кил. Тотален дефит при това. Тотален. Еми хора, до тук ще приучвам с този клип, надявам се да ви харесал. Ако е така, искате да продължавам с Overwatch, харесайте, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме си идвам всеки ден. Боричах с мен, ще си имам следващия клип. Чао!